Пишал от Код за опасно време в цяла Северна България. Кои са затворените пътища и защо зимата отново ни изненада? Студентски празник по време на пандемия. Засилени проверки и пусти курорти. Всичко за 8 декември на фона на засилените проверки на живо. Великобритания започна масовото вакциниране срещу COVID-19. Очаква се 400 000 души да бъдат имунизирани още тази седмица. Варненец с жест към лекарите на първа линия. Над 70 саксии с коледни звезди бяха поднесени на медиците от инфекциозната болница в града. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Опасно време е в Северна България. Пътят Русе-Бяла остана затворен за часове заради тежкотоварен камион с износени гуми. Каква е ситуацията в момента? Включваме репортера ни Даниела Димитрова. Добър ден! Здравейте! Втора порция сняг за седмица в Русенско, но проблемите остават едни и същи. Хаос, задръствания и изнервени шофьори. Румънски и турски водачи на тежкотоварни камиони с износени гуми са забуксували в снега, което доведе до затварянето на пътя Русе-Бяла още в 3 сутринта. Спасителни екипи са ги изтеглили, но те са възпрепятствали преминаването на опесъчаващата техника. В момента пътя Русе-Бяла вече освободен за движение. Задръстване от тирове имаше тази сутрин и в района на Дунав мост, но и там ситуацията вече се нормализира. 22 см е в момента снежната покривка в Русенско, казаха от хидрометеорологичната станция. 20 машини разчистват снега, 150 работници на ръка почистват кръстовища, тротуари и спирки. Добрата новина е, че няма населени места без ток и вода в района. Няма и информация за бедстващи хора, но ситуацията остава динамична, защото периодично се появяват сигнали за забуксували в снега тирове, което пък изнервя останалите шофьори на пътя. Вижте. Леденият дъжд през нощта бързо премина в силен снеговалеж, който затрупа пътя Русе-Бяла. Снегонавяванията по него в комбинация с износените гуми на тежкотоварните камиони доведоха до задръствания по стръмните участъци. Наложи се затваряне на пътя. Почти всяка зима се случва това нещо. Винаги зимата не изненадва, особено ако не първия, ще е втория сняг. Така че абсолютно за Русе това нещо е нормално. Отивам за работа, стоя и чакам като всеки нормален човек. Ако не освободят, освободят. Ако не, паркираме отстрани и се прибираме с нещо друго към вкъщи. Това всеки път едно и също, къде коментирам. Малко след 9 часа пътят към София беше отворен за движение. Имаше и на път 1-2 Русе-Варна в района на ДЗС закъсал тежкотоварен автомобил. Своевременно беше отворен пътя и имаше затруднено придвижване на автомобили по път 221 Русе-Силистра заради повреда в колелото на тежкотоварен автомобил. В Русе в ранните часове основните булеварди и улици бяха разчистени и градският транспорт се движеше нормално. Не такова беше състоянието на тротуарите обаче. На първо четене не е много добра ситуацията. Вижте какво става. Всеки съм синдикално е взел по една лопата и чисти пред обекта, който стопанисва. Аз идвам в един по-краен квартал, гледам, че там също не е почистено. Явно приоритет на общината са главните улици. Пътищата Русе-Варна и Русе-Силистра са разчистени и движението е нормално при зимни условия. Видяхме картината в Русенско след снеговалежите. Днес до кога ще продължат, ще ни каже сега Ева Кикерезова. Здравей! Здравейте! Да, оправдаха се прогнозите за проливни валежи от дъжд, снеговалежи и силен вятър. Снежна покривка се образува навсякъде в западните и централни части от Северна България, както и на места в североизточните райони. До момента най-дебела е снежната покривка в Русе 23 см, където продължава да вали. Във Видин 15 см, в Разград 10. Проливни валежи от дъжд имаше в югозападните и южните райони от страната. Кърджали и Благоевград около 30 литра на квадратен метър. Най-ветровито беше на морския бряг с пориви до около 70 км в час.
Валежите в Югозападна България вече спряха, но през по-голямата част от деня в Северна България ще продължи да вали сняг и снежната покривка там ще се увеличава. До вечерта навсякъде валежите ще спрат, но временно. Подробности след малко в прогнозата. Благодарим, ще ги очакваме. Ние продължаваме с данните за разпространението на коронавирус в страната, които показват 2764 нови случая на заразени за денонощието при направени 6260 PCR теста. Това означава, че над 44% от пробите са положителни. Най-много случаи има в областите София, Пловдив и Стара Загора. Излекуваните през последните 24 часа са 3370. В болница остават повече от 6800 пациенти. 523 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 213. Кръвният център в Пловдив разширява обхвата на хората, които са преболедували коронавирус и искат да дарят плазма. Освен с PCR тест, вече ще може да се дарява и с тест за антитела от сертифицирана лаборатория или с епикриза от болнично лечение. За по-малко от месец в Центъра по трансфузионна хематология са взети 68 единици плазма, които са насочени към болници не само в Пловдив. Мариела Хубинова сега с подробностите. Добър ден! Добър ден! На фона на увеличаващия се брой заболели с коронавирус, естествено се увеличава и необходимостта от кръвна плазма, която се включва в комбинираното лечение на пациентите. В Пловдив плазма може да се дарява от 18 ноември, когато беше подсигурен чрез дарение един апарат. Такъв ще бъде подсигурен втори до края на годината. Два са вида дарителите, които идват в кръвния център, разказват оттам. Едните идват да даряват за свои приятели и близки, а другите просто го правят като жест на добрина и съпричастност. Не са малко обаче и случаите на хора, които са преболедували коронавируса и идват да дарят, но те нямат официален PCR тест. Точно заради това е взето решение в кръвния център да се разшири гамата на пациентите, които могат да даряват. Иначе до момента се удовлетворяват всички заявки. А това решение е на базата на едно становище на Европейската агенция по наблюдение на заболеваемостта в Швеция от четвъртък, където се препоръчва разширяване на пациентите, които са подходящи за дарителство. Чуйте още. Добрата новина, която мога аз лично да кажа, е, че към момента 68 души са получили всъщност кръвна плазма. До сега количеството, което е поискано от всяка една отделна болница, всяко едно е било изпълнено и доставено от кръвния ни център. Отделно от това на разположение са още 22 единици, а днес се очакват и още 8. След един разширен дирекционен съвет и обсъждане с професионалистите, решихме, че и ние лека по лека можем да разширим гамата и всъщност не само официалния PCR, а също и антигенното изследване или пък изследването на антитела, но в лицензирана, авторизирана лаборатория с документ. Също бихме могли да обсъждаме и епикриза на лежащо болен, който е лежал. Така че разширяваме възможностите за даряване, но с индивидуална лекарска преценка при всеки. Сава Велчев от Варна, за когото хора от цялата страна дариха кръвна плазма след кампания в социалните мрежи и репортаж по БНТ, вече е изписан и се възстановява в дома си. Само за часове след призива на неговия баща Пламен Велчев, десетки хора откликнаха на молбата му да дарят кръвна плазма. В края на ноември 36-годишният мъж загуби майка си и по-малкия си брат, които не можаха да се преборят с коронавируса. Повече от месец Сава Велчев се бори за живота си в COVID-отделението на университетската болница Света Марина. Днес той вече е сред близките си хора. Благодаря на всички хора, които се отзоваха, които така бързо, мога да кажа светкавично, даже бързо реагираха, нали, след като разбрах, че нали, имам нужда от преливане на плазма. Имаше хора от цяла България. Нали, от София, от Пловдив, от всякъде. Нямам просто думи, не мога да изразя своята благодарност към всички, които се отзоваха и...
Великобритания започна масовата вакцинация срещу COVID-19. Лондон одобри препарата на Pfizer-BioNTech и до края на седмицата той ще бъде поставен на около 400 000 души. Имунизацията срещу коронавирус в страната не е задължителна. Кой беше първият вакциниран пациент и още подробности за имунизационния план в следващата минута. Бурни аплодисменти за 90-годишната Маргарет Кинън, която стана първият човек вакциниран срещу COVID-19 във Великобритания. Процедурата беше извършена в местната болница в Ковентри, където Маргарет живее. Беше добре, изобщо не бях нервна. Всичко беше наред. Приема медийната суматоха около себе си с усмивка, а ваксината като подранил подарък за рождения ден, който е следващата седмица. За мен да бъда вакцинирана е огромна възможност и колкото по-скоро тя се появи и за вас, толкова по-добре. Така че много се радвам. Маргарет е благодарна на лекарите и персонала за грижите, които полагат за нея. Въодушевена е и защото ще може да се види със семейството и приятелите си спокойно, след като почти цяла година е била сама. Според министъра на здравеопазването, Мат Ханкок предстои да бъде изминат дълъг път, но той води към верния изход. Лондон даде зелена светлина на ваксината на Pfizer-BioNTech. Към момента във Великобритания са доставени около 800 000 дози от нея. Препаратът е двукомпонентен, което означава, че ще могат да бъдат вакцинирани около 400 000 души. До края на месеца се очакват още 4 милиона дози. Заради изискването за съхранение при ниска температура, имунизациите на този етап се извършват в около 50 болници, определени от здравните власти. В британската стратегия за вакциниране са определени 9 групи, които ще бъдат имунизирани приоритетно и на първо място това са хората от домовете за възрастни и служителите в тях. На второ са служителите от първа линия в борбата с коронавируса и тези над 80 годишна възраст. Амбицията е до края на април всички от приоритетните категории да са вакцинирани. Според Световната здравна организация, ваксината срещу COVID-19 не трябва да бъде задължителна. Необходимо е активно да се обясняват ползите от нея, допълват здравните експерти. Гръцкият премиер Кириакос Мицотакис заяви, че той и президентът ще бъдат първите, които ще се вакцинират. И премиерът на Австрия Себастиан Курц прикани австрийските граждани да се имунизират. Заради ниския интерес към масовото тестване, късно с нощи самият той си направи PCR. Френските власти признаха, че е много вероятно строгата карантина да остане в сила и след 15 декември. Причината – броят на новозаразените с COVID-19 не намалява с желаното темпо. Като цяло, новите случаи на коронавирусна инфекция в Германия намаляват. В Бавария обаче, където смъртните случаи са най-много, отутре вероятно ще влязат в сила нови по-строги ограничения. Отвъд океана, здравни експерти заявиха, че смъртността вследствие на заразата в Съединените щати е шокираща за държава с толкова силна и развита здравна система. Според главния епидемиолог на страната Антони Фаучи, коледните празници ще са най-голямото предизвикателство за справяне с пандемията на местно ниво. Не можем да постигнем целите, свързани с разширяването заради исканията на една единствена държава, които не се подкрепят от останалите 26 страни. Това каза днес министърът на европейските въпроси Михаел Рот преди днешния съвет по общи въпроси. Днес е последният за годината и за германското председателство съвет, на който се очакваше да бъде дадена зелена светлина за одобряване на преговорните рамки и насрочване на междуправителствените конференции с Република Северна Македония и Албания. Заради позицията на България това не се очаква да стане. За съжаление, не успяхме до сега да постигнем целите, свързани с разширяването, по които всъщност вече имахме предварително съгласие. Причината са исканията, отправени от една единствена държава членка, които не се подкрепят от останалите 26 държави. Ние като председател на Съвета на Европейския съюз правим всичко възможно, за да се стигне бързо до единство за насрочване на първите междуправителствени конференции с Република Северна Македония и с Албания, след като тя изпълни малкото оставащи все още предпоставки за това. Всичко останало би било много тежък политически провал за сметка на стабилността и сигурността в Западните Балкани, а това в крайна сметка ще застраши сериозно и сигурността на цяла Европа. Всички трябва да осъзнаят това. Във връзка с сигнали и запитвания относно действията на морски плаж Созопол Централен от Министерството на туризма съобщиха, че на концесионера Фактор ЕООД е наложена неустойка в размер на 5% от годишното концесионно възнаграждение. Според Министерството на туризма не е изпълнено задължението да се пази околната среда и да не се допуска дейност от трети лица, които увреждат качеството на плажа.
В свое становище концесионерят отрича да изгребват пясък от морето и да изграждат защитни диги. Твърди, че се извършват само защитни дейности, които целят да се запази плажа и да се предотврати отнемането на пясъка от бурните вълни през зимата. В становището се казва още, че извършват действията си спрямо закона и за тях са уведомени всички отговорни институции. Втората пожизнена пенсия ще е минимум 15% от минималната в НОИ, като най-малките суми ще се изплащат директно, средните разсрочено, а най-големите пожизнено. Това обясни в сутрешния блок на БНТ председателя на Асоциацията на индустриалния капитал Васил Велев. Президентът на КТ Подкрепа Димитър Манолов поиска по-дълъг срок, в който хората да могат да решат да прехвърлят втората си пенсия към НОИ. Подробностите следват от Николай Минков. Инженер Николина Найденова от Варна има над 40 години трудов стаж. Предстои пенсиониране през ноември 2021. Преди 3 години решава да прехвърли средствата си, натрупани по втория стълб в НОИ. Смятам, че вероятността да получа по-нисък доход, ако бях останала, ще да е по-малък. И плюс това смятам, че все още не се управляват оптимално парите ни в втория допълнителен стълб. В новия проект за промени на Кодекса за социално осигуряване се предлага прехвърлянето на партидата от втория стълб към НОИ да е възможно 5 години преди пенсиониране. Работодателите обаче имат резерви. Ние смятаме, че точно трябва да има прехвърляне. Прехвърлянето може да имаме в самия втори стълб и той да става по-многообразен. Но след като има прехвърляне, то трябва да е възможно до момента на пенсиониране. Тогава само пенсиониращия се може да направи информиран избор. Според КТ Подкрепа, срокът за прехвърляне на втората пенсия от частните фондове към НОИ трябва да е по-дълъг и поискаха да има калкулатор за нейното пресмятане. Този срок трябва да се отдалечава колкото се може повече. Пенсионно-осигурителните дружества да предоставят някаква възможност на хората, софтуерна, разбира се, някакво калкулатор че или нещо от този вид, което да даде ориентация техния собствен портфел, каква бъдеща пенсия би им дал. С една възможна екстраполация. Васил Велев обясни как се изчислява втората минимална пожизнена пенсия. Втора пожизнена минимална пенсия, минимум 15% от минималната, получавана от НОИ. Ако е по-малка от тази сума, но партидата е по-голяма от 3 минимални, тогава има разсрочено плащане. Ако партидата е 3 минимални пенсии, се получава еднократно. Втора пожизнена пенсия няма да получават тези, които нямат достатъчно натрупване. Те обаче ще намаляват с течение на времето, тъй като в момента вторият стълб работи по-малко от 20 години. Синдикати и работодатели обаче имат различия дали вторите пожизнени пенсии се наследяват или не. Наследяването е за срочните пенсии, там където станат средства след срока, за който оговорено изплащането, ще бъдат наследявани. Но едновременно пожизнена и наследяема е ясно, че не може да има. Васил Велев не се съгласи. Пожизнените пенсии, тези, които изберат този продукт, могат да бъдат също за известен срок по график изплащани и след това преминаващи в пожизнена. За срок, когато се изплащат по график, е също наследяема. Велев заяви, че въпреки някои забележки, законопроекта за изменение на Кодекса за социално осигуряване е подкрепен от всички социални партньори. Според синдиката и работодатели, той трябва да бъде приет и обнародван в Държавен вестник преди изборите. Президентът Румен Радев с поздрав към студентите по случай 8 декември в профила си във Фейсбук. Държавният глава отбелязва, че здравната криза е показала какво значи един лекар, един отдаден на призванието си медицински специалист за обществото ни. И още университетите обучават професионалисти, но високата им цел е да градят личности. Студентите са съвестта на нацията. И премиерът Бойко Борисов с поздрав за студентите. В профила си във Фейсбук той пише: в условията на пандемия всички полагаме повече усилия. Днес повече от всякога имаме нужда от достойни и образовани хора. Вие сте бъдещата България и от вас зависи да я съхраним с традиции, ценности, морал, но също и да я развием като една модерна европейска държава, отбелязва премиера Борисов. А тази година студентският празник ще премине по-различно от обичайното заради пандемията и предприетите мерки. Засилени проверки на общинските власти и полицията
Следи се дали се спазват противоепидемичните мерки и няма да се допуска събирането на повече от 15 души на едно място. 25 000 студенти или едва 9% от общия брой на бъдещите висшисти у нас са направили резервации за своя празник. Традиционно курортите в Югозападна България са сред посещаваните места от младите хора за 8 декември. Така ли обаче и тази година, ще ни каже Йорданка Бакалска. Добър ден! Добър ден! Тази година курортите от Югозападна България посрещат 8 декември почти без студенти. Дори и в Банско, където обикновено хиляди млади хора от цялата страна идваха дни преди празника, тази година има направени едва около стотина резервации. В Сандански собствениците на хотели днес също не очакват студенти. Сдружението на хотелиерите и ресторантьорите там казаха, че трудно биха организирали празник при положение, че големите зали и ресторантите не работят. Заради големия брой къщи за гости и малки семейни хотели в района на Сапарева баня, обаче се оказва, че малкият курорт е сред малкото места от областта, където все пак днес ще има празнуващи студенти. Около 40% от местата в къщите за гости през днешния ден там са заети. Подробностите вижте в репортажа. Две нощувки за 10-15 души в една къща за гости в района на Сапарева баня излиза между 600 и 1000 лева. Цените са същите както и миналата година, но студентите са в пъти по-малко. Причините са няколко. Мерките, които министър на здравеопазването въведе, намаляване на бройката на празнуващите до 15 човека. И част от колегите, които отдават къщи си под наем, живеят в тях и не желаят да ги отдават под наем точно за този празник. И моя апел е да го изкарат днешния празник, възможно, най-скромно, защото този празник няма да им бъде последен. Живота е пред тях. Важното е да се запазят живи и здрави, както те и всеки един гражданин на Република България, за да може следващите предстоящи коледни и новогодишни празници да ги изкараме както подобава. В Банско почти всички хотели и ресторанти ще регистрират нулеви обороти за студентския празник. 90% от направените през есента резервации за 8 декември са отменени в последния момент. Всичко беше резервирано, октомври месец всичко се отложи. В зимния курорт таят надежди, че нещата ще се променят в края на годината и сезона няма да бъде загубен. Апелираме към всички и специално към Министерство на здравеопазването за едно преразглеждане на последната наредба, където да има малко така възможност за най-дребните като нас да бъдем включени в процеса на работа, макар и минимално. Надяваме се след 21-ви статистиката да покаже, че мерките са дали резултат и постепенно и за ресторанти, и за хотели да има някакво отпускане на мерките, дали ще е в примерно процентно съотношение 50 или 30 за посещения, но хората очакват това. Подобно на Банско и в Сандански днес няма да има студенти, които да празнуват. Хотелите там работят, като се спазват всички мерки за безопасен престой, но ресторантите им са затворени и младите хора няма как да се съберат в едно помещение, а всеки трябва да бъде в стаята си. Само една седмица беше нужна, за да може един пост в социалните мрежи за набиране на доброволци в COVID-отделенията в Пловдив да се превърне в реалност. Известните спортисти Иван Запрянов и Ерман Хакобян са хората, които се обърнаха към пловдивчани с апел да се включат в борбата с пандемията. А днес вече първият екип даде старт на кампанията с дежурството си в общинската болница Свети Мина. На Андреев ден Иван Запрянов и съмишленниците му публикуват пост в социалните мрежи, с който дават начало на кампанията. Много скоро идеята набира популярност и доброволците да се присъединят към тях се увеличават. Нещата, които ги мотивират, са моментната тежка ситуация и респектът към медиците, които се борят с вируса на първа линия. Доста мои близки го карат много тежко. Някои хора изгубиха битката с този вирус и всъщност най-вече това ме накара да организираме тази кампания, от която съм изключително щастлив, че дори хора, които въобще не се познаваме, се обединихме в това нещо. Именно от тези хора е Нели, която без колебания се свързва с тях. Аз си мислих доста от дълго време, че искам да се включа и като видях поста, още не съм мислила, просто веднага писах на господин Запрянов, че искам да се включа. Иван и Нели са първите двама от кампанията, които влязоха в болница Свети Мина. Останалите доброволци са разпределени в различни часови пояси в работни и почивни дни. Това е много хубаво, защото
Това си говоря вчера с директор на болницата. Всеки час някой, ако има тук, за час, за два, за три, няма значение. Това е от огромна помощ. Надявам се, наистина да бъдем полезни. Иван е изкарал вируса през лятото и всеки месец си прави тест за антитела, затова е и малко по-спокоен. Повечето хора казаха, не те ли е страх, но семейството ми ме подкрепи, каза, щом така съм решила и ще се чувствам добре, ще съм полезна на хората да го направя. Доброволците ще работят на смени до нова година. След това ще решат дали ще продължат да помагат. В края на годината е време за равносметки, а такава направиха и от социалната мрежа Twitter. Новината с най-много споделяния и реакции за 2020 е тази за смъртта на актьора от Черната пантера Чадуик Боузман. Всъщност, неочакваната смърт на холивудската звезда е най-споделяната новина изобщо в Twitter с 7 милиона и 500 000 реакции. Без изненада, почитателя на социалната мрежа Доналд Тръмп е личността, която е най-обсъждана там през 2020. Втори по популярност в Twitter е избраният за президент на Съединените щати Джо Байден. Най-популярни сред музикантите са момчетата от K-pop бандата BTS, а вторият най-споделян и харесван твит е този на Барак Обама, в който изказва почита си към трагично загиналата баскетболна легенда Коби Брайант. Варненец с жест към лекарите на първа линия. Над 70 саксии с коледни звезди бяха поднесени на медиците от инфекциозната болница в града в знак на благодарност. Росен Марко вярва, че в тежките времена на пандемия обществото е започнало да оценява важната роля на лекарите. А за медиците е важно да усещат тази подкрепа. Това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни в мобилното приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа на новините, спокоен и приятен ден. Довиждане!